А тази какъв е водоизточника? Изворна. Изворна. Тя си е изворна. Петров дол, значи как я казахте? Горчивка. Значи показахте, че тя е била хубава за очите. Възрастните бяха направили там корито, тук се събираха, ама вече измряха и няма кой да поддържа. Ето той си беше хубаво. Като се изперат, тук си ги слагаха да се отсеждат дрехите. Да. Обикновенно на такива чешми проблемът им е, че водохващането на извора се затлачва с времето. Тя си но върви, тази съм запомнила, аз вече съм, деца казва, 40 да. години тук. Не се е затлачвала. Не се е затлачвала? Не. Там пиряха, тук те хора да си... Ние сме идвали. Цяло село тук те идваше да пиря. Сега няма възрастни да перат вода.